че всички вие сте дошли, за да можете да видите творчеството, изразено в повече от 700 творби на автори от 55 страни. Искам на всички да благодаря за това, че са тук, за това, че проявяват интерес, на наградените честито. И сега заповядайте в зала 3. Там ще бъде церемонията по награждаването на лауреатите. Благодаря и заповядайте. Нашия общ дом, домът на хумора и сатирас. Поводът, който ни е събрал в тази зала, е най-хубавият и дългоочакван момент – връчването на наградите. Здравейте, скъпи приятели на хумористичните изкуства! Добре дошли, госпожо Христова! Добре дошли, госпожо Георгиева! Добре дошли, господин Сирапов! Ваше превъзходителство! Добре дошли на всички спонсори, хора, които дават награда не просто защото ни обичат, а защото обичат хумористичното изкуство и искат то да се развива. За толкова години Домът на хумора наистина е станал нещо като визитна картичка на нашия град, а когато говорим за хумористични изкуства, се лаская да мисля, че той е визитна картичка на цяла България. Аз бих искала да пожелая и в бъдеще да се запази Биеналето като нещо, което е гавровска марка, гавровски патент. А щом е гавровско, значи в него има винаги вложено и нещо в повече. Гавровци обичат да бъдат прославени, защото знаят, че славата носи пари, носи имидж, носи дивиденти. Нека празничните дни бъдат повод за самочувствие, радост и настроение и, както казват гавровци, вече ни цитират, както се вижда, когато по света за нещо започне да се говори, Гаврово, то вече се прави. Е, повече няма да говоря, всичко е казано, защото когато другите говорят за нас, вече трябва да се и поласкаем. Благодаря ви за вниманието. Дам думата на доцентка Надя Маринова с кратко приветствие от името на Министерството на туризма. Заповядайте. Много ми е приятно днес да бъда с вас в този празничен ден. При откриването на това уникално полудъсни биенале международно, 22-ми издание. Разбира се, тъй като този хубав фасов, светът оцелял, защото се е смял, бих искала да пожелая на всички много усмивки пред днешния ден и най-вече на участниците много успехи и да обещая, че в другата година Министерство на туризма ще се включи в награждаването с една хубава награда на избраните творци. Желавам успех на всички! Добър ден на всички и честит празник на всички гавровци, гости на Гаврово, близо и далеч. След толкова много приветствия, не знам дали ще мога да бъда достатъчно оригинална и уникална, но ще си позволя да се обърна с поздрав към всички, които обичат Дома на хумора. На първо място ще си позволя лично да се обърна към госпожа Татяна Цанкова, към нейният екип, към тези, които подкрепят и помагат и партнират на Дома на хумора, който е единственото уникално място не просто в България, не просто в Европа, а в цялата Вселена, поне не сме получавали информация, че някъде на друго място съществува такъв дом. Само, госпожо заместник министър, да ви кажа, че това, което обещахте, те ще си го търсят, да знаете, не забравяйте. Те си търсят наследството и няма да ви оставят. И сега, не по задължение, а с огромно удоволствие, имам честта да открия 22-то биенале на хумора и сатирата в изкуствата. Чувствам се прекалено малка, макар че съм на малко повече от възрастта на сградата на Дома на хумора и сатирата, за да говоря за хората, които с таланта и с гениалността си могат да творят и да ни усмихват. Още веднъж честит празник на всички! Лауреатът на голямата награда получава правото да представи своя самостоятелна изложба на следващото издание.
Много ми е драго, че съм при вас. Защото от мен възникна идеята да започна да намеря начин как да се свържа и оттам така започнах моето подготовката за моето първо участие, от което съм много доволен. За всичко, което получих от тук, изказвам моята благодарност. Искам да направя, да поднеса един подарък на Татяна във връзка с 40 годишнината, през което време на нас ни помагаше госпожа Синка. И ние, тъй като листите от Турция, направихме една малка книжка, която аз тук сега да поднеса. Тази година ви представяме една извънконкурсна, извънредна изложба, сътворено от журито. Наш гост е професор Бърджиев. Много съвършено. Уважаеми господин Сирак, уважаеми господин Христова, уважаема господин Царкова, скъпи почитатели на комичното изкуство, драги колеги, скъпи наблюдение творци. Съдържавам ви и аз с днешния празник, откриването на динамика на уморисателите и надеждаването на уморяците. Надявам се да оцените усилията ни да подберем най-доброто и настоящата колекция да е достойно продължение на досегашните издания. За мен беше чест да бъда част от международното жури. За успокоение на авторите на отклонените творби ще цитирам Ал Пачино. Като гледам какви работи харесвате, направо съм горд, че не ме харесвате. Титула на наградените и нека тези обичаи ги амбицират за още по-големи стойностни проблеми в областта на комичното изкуство. Наградите са не една, не две, не дори три, а цели четири. И така, трета награда на фотографски системи ООД за смешна фотография се присъжда на Галина Светковская, Русия. На фотографски системи ООД за смешна фотография се присъжда на Борис Никитин, Русия. Първа награда на фотографски системи ООД за смешна фотография се присъжда на Радосвета Калинова, България. Управителят на фотографски системи, господин Светослав Драгиев. Награда на фотографски системи ООД за творба с особено отношение към фотографията. И тя се присъжда на Александър Шмидт, Русия.
как человеку, родившемуся в Советском Союзе, мне очень приятно получить премию в Габрово, которая является столицей юмора и остается столицей юмора. Большое спасибо за этот приз, огромное спасибо. В Грузии есть такое слово «алавирды» – ответный тост. Мне подарили рамки, я тоже хочу подарить рамки. Пускай эти рамки висят в офисе фирмы, и они помнят о том, что был такой случай, и я приезжал в Габрово. Така, аз искам да благодаря отново на хората, виновни за това, което се случва в Габрово, за това, че всъщност направиха за мен този град един от любимите ми градове в България. И да кажа, че наградите се увеличават, но всъщност това не е наша прищявка. Наградите се увеличават поради това, което виждаме, когато журираме. Искам да пожелая на всички участници и всички свързани с биеналето тази тенденция да се развива в бъдеще. Наградата на скални материали АД за млад скулптор, 1000 лева и диплом, се присъжда на Красимир Методиев, България. Здравейте всички! Искам да благодаря на международното жури, на скални материали Руси, с които като студент сме работили косвено в младежките симпозиуми в Разград, в Исперих, с техни материали. И разбира се на дома на Кумора и Сатирата Габрово, който предоставя една невероятна възможност на младите художници на световно ниво. Благодаря ви! Наградата на скални материали АД за скулптура 2000 лева и диплом се присъжда на Николай Цветанов, България. Благодаря, Кумора. Благодаря на журито за наградата. Също така и на спонсора. И съм особено щастлив, тъй като това е втората ми награда от биеналите за скулптура. Наградата на Вестник Форум за скулптура 1000 лева и диплом се присъжда на Георги Пасев, България. Добър ден на всички усмихнати хора, които виждат днес тук. Благодаря за показаната чест. Все пак наградите трябва да се приемат на шега, с изключение на наградите, които дава Дума и Хумора и Сатира, защото това са най-сериозните награди. Благодаря. Професор Терзиев ни е доведен скъп гост, скулпторът Зюхтю Калит, който пък има изненада за дома на Кумора. Заповядайте. Уважаеми домакини, скъпи гости, драги колеги, особено ми е приятно, че днес да съм виден сред вас, съм поканен като почетен гостини на тази второто издание на Международното биенале за сътрична пластика. Пожелавам на колегите успех, на домакините много приятно настроение. Поднасям ви изпълнен подарък на домакините. Малата пластика, чули се припозива. Аз съм канен нова година, но понеже не работя в сферата на сатиричната пластика, това е целият дар за фонда Хумор на народите на дома на Хумора и Сатирата. Благодаря. Уважаема госпожа Комет, уважаема господин областен управител. Не защото съм роден в този край, а защото тук преди повече от наистина години намери добри приятели, започнахме да работим, мисля, успешно и добре с дома на Хумора и Сатирата. Струва ми се, че в днешния ден трябва да дадем едно специално внимание на нейния ръководител, не защото човешкият живот винаги е едно колело, ту си отдолу, ту си отгоре. И Таня Цанкова в последните
май всички години на дома на Хумора и Сатирата е свързана с него. И не за това, че Общинския съвет е направил почетен и е връчил почетен знак на Градово, но мисля, че в нейния роден дом, който е дома на Хумора и Сатирата, просто да ръкопляскаме за нея и да я благодарим за това, което прави за Габрово и за държавата. Подаръкът е скромен. Една картина, която да се зарцава, инструменти, които да й помага да се зарцава по-добре, а на всички вас здраве и успех! Ценете го този човек. Аз може да не съм тук, но ако вие умеете да работите по начина, по който аз работя с него, ще го имате за вечен приятел. Благодаря. Наградата на дирекцията Национален парк Централен Балкан. Тридневно пребиваване в Националния парк Централен Балкан и диплом се присъжда на Иля Березницка с Литва. It was long years ago I get a prize in Габрово. And преди много години получих награда в Габрово. And it was started just independent in Lithuania. И тъкмо бяха времената, когато Литва започна да става независима държава. And of course it was very romantic story for my private love when I came to Габрово. Моето приемане тук беше много романтична история, тъй като дойдох с приятелката си. And how I tell it before it was pretty and young. Now it just. Ви кажа, преди това бях млад и красив, сега обаче съм само красив. Now it just pretty. So yes, and once more I came to Габрово from the beginning. Още един път съм в Габрово. And it's then my young days, I mean, and I want to say remembering is what it holds us in this life. Да, и всъщност това посещение ми припомня живота като млад. Какъв беше живот? So, thank you, Габрово, for this. Благодаря ви, Габрово. Hello, Габрово. Желаем господин Березнискас приятно прекарване в Национален парк Централен Балкан, което е част от наградата му. И ще му дам също така комплект материали да се запознае с парка, с неговата уникална природа. Благодаря. Small catalog of Lithuanian animators. I want to present the director of the museum. From small country, small booklet. Наградата на Министерството на здравеопазването за карикатура, насочена срещу злоупотребата с алкохол, 500 лева и диплом, се присъжда на Паоло Дел Понте, Италия. I'm very happy to be here because I heard about Габрово Town and Габрово Museum of Humor since many years ago. Много съм щастлив да бъда тук, тъй като чувам, слушам за Габрово от много години. And the fact about my cartoon that the prize is against alcohol abuse. I'm not alcoholic, but I love very much wine. И абсурдното е в това, че моята карикатура, която е наградена, трябваше да се бори срещу алкохолизма, но фактически, въпреки че не съм алкохолик, много обичам виното. By the way, I'd like to say you that the humor, humoristic language is the right key for entering the soul of person. Искам да кажа, че хумористичното изкуство е истинският ключ към душата на хората. And humor must be messenger of peaceful and happiness. Our world needs too much now.
Нашият свят се нуждае твърде много от хумор, тъй като той носи само мир и благоденствие. So I hope that humor help the world for the better way. Така че вярвам, че хумора ще помогне за създаването на един по-добър свят. Thank you again, Gabriel. Много благодаря. За карикатура, насочена срещу употребата на тютюневи изделия, 500 лева и диплом, се присъжда на Ириен Трендафилов в България. Започна моята благодарна реч с последното изречение на часа от първото издание 73-та година. И тогава, освен че видях голяма международна изложба на живо, видях и броя Тотро Живков на живо, неговата дъщеря Людмила Живкова на живо, тя беше вече председател и откриваше тук изложбата. И няма да забравя, имаше един вид от това време, кой се бил скъсал смях в бюджета на община Габрово. Защото имаше един купон, който беше нещо невероятно. Мисля, че в хотел Балкан всички и публика имах чувство, че присъства на този невероятен купон. Благодаря естествено на журито, на Дома на хумора и сатирата, че ги има. Наложи се така, последните години съм пътувал доста и вида някъде музей, Оф Картун, там нещо. Друг музей, свързан с нашето изкуство. Ей Богу, тогава оцених какво значи Габровския дом. Такова чудо няма в целия свят. И говоря само като материална база, говоря с изложбите, които прави редовно, с архива, който има. И просто с гордост така, от други очи видях, явно трябва, никой не е станал пророк в собственото си село, за да оцениш какво притежаваме. Желая здраве на всички и ни пушете, защото е пророк и ни убива. Благодаря. Тази година наградата Млад талант на Lions Club Габрово, 500 лева и диплом, се присъжда на Лора Янева, България. Млада, красива и талантлива, а нейните фотораци впечатлиха журито от пръв поглед. Наградата ще връчи президентът на Lions Club Габрово, госпожа Доротея Комицика. Художници, автори, световно известни, те имат много награди. Съм много поласкана. Благодаря на всички, че са празни. И сега, втората поред, награда на Ротари клуб Габрово, габровски куфър и виза за цял свят, 100 евро джобни пари и диплом, се присъща на Николай Младенов, България. Тази виза на Ротари, той може да посети всяка една държава, всеки един град, тъй като Ротари е в целия свят. Затова е визата без виза за цял свят. Чести празник! Това бяха наградите, връчвани от партньори и спонсори на Международното биенале, на лауреатите честито. Графичното изкуство, съчетание на добро чувство за хумор, развихрено въображение, перфектна техника на изпълнението. Наградата ще връчи директорът на Дома на хумора, госпожа Татяна Цанкова.
За мен е чест да връча тази награда за една превъзходна творба, която ще видите на горния етаж. Merhaba. Gabrala'yı İstanbul'da konuşmaya başladık bir süredir. Ben kediler çiziyorum. Bana dedi ki arkadaşlarım artık kuyruğu kesik kediler çizersin. Когато започнах да правя най-напред карикатурата, предупредиха ми, че трябва хопоти, които правя, да бъдат с отрязани опашки. Bahçenize geldim dün. Cervantes, Don Quixote ve o dünyayı gördüm. O tişörtümle geldim. Teşekkür ediyorum. Видях си да правя снимка тук с Дон Кихот, с Настърдин Хожа и ми беше много приятно това вчера да правя. Teşekkür ediyorum. Много ви благодаря за всичко. Наградата на Министерството на културата за плакат 1000 лева и диплом се присъжда на Марцелина Риделек Полша. Наградата на Министерството на културата за фотография 1000 лева и диплом се присъжда на Арас Язанжа Турция. И него няма, за съжаление, но ще кажа, че това е най-младият лауреат на Биеналето, едва на 21 години, още студент. Наградата на Министерството на културата за графика и рисунка 1000 лева и диплом се присъжда на Иван Янев, България. Наградата ще бъде връчена от областният управител на област Габрово, господин Николай Сирак. Тази награда също е едно признание за училището, на което съм възпитан в Трявна. И съм много горд, че съм израстал в началото на кариерата и съм тръгнал тук в този край. Благодаря ви много и успех на другите пионерите. Наградата на Министерството на културата за карикатура 1000 лева и диплом се присъжда на Михай Игнат, Румъния. Наградата на Министерството на културата за скулптура 1000 лева и диплом се присъжда на Огнян Петков, България. Аз се чувствам щастлив, че мога точно на този човек да връча наградата, защото го познавам, както се казва, от малък и той заслужава. А пък ви всички бъдете благословени и да пребъдем пък после събитие. Добър ден на всички! Вълнувам се много, особено когато съм моя учител. Винаги съм се чувствал все едно се намирам пред айфоновата кула. Искам да благодаря на моите учители и тъщата, която ми докарва от тук. Честит празник на всички. Наградата на Министерството на културата за живопис 1000 лева и диплом се присъжда на Георги Йорданов, Жоро, България. Наградата ще връчи председателят на международното жури професор Тодор Върчиев. Честито, Георги, да си жив и здрав. Благодаря. Честит празник на всички гасове. Наградата на град Габрово, статуетката Каскар, 1500 лева и диплом, се присъжда на Лекс Древински, Германия. По традиция, наградата на град Габрово връчва председателят на Общинския съвет Габрово. За това ще дам сега думата на госпожа Лена Георгиева, която държеше лично да приветства творците и лауреатите. Заповядайте. Използвам възможността
въпреки че господин Тревински не е тук, да благодаря, да приветствам първо всички с добре дошли в нашия прекрасен град, с добре дошли на 22-то международно биенале на хумора и сатирата в изкуствата и с една мисъл на Виктор Юго, който казва, че смехът е слънцето, което прогонва зимата от лицата на хората. Се надявам днес ние всички да бъдем така усмихнати и с настроение и да се насладим на празничния ден и на изкуството, което е изложено сред нас. Честит празник на всички! За седми път от 22-те издания на Биеналето българин печели голямата награда. И така, голямата награда, статуетката Златният езоп, дело на професор Георги Чапкънов, 2000 лева, диплом и самостоятелна изложба на следващото биенале през 2017 година се присъжда на Николай Ангелов Гари, България. Наградата ще връчи председателят на Организационния комитет на биеналето и кмет на община Габрово, госпожа Таня Христова. Честит празник! Изключително съм щастлив и е огромна чест за мен да получа тази награда. А искам да благодаря на дома на хумора на сатирата, на журито, на всички, които са спомогнали за това да бъда тук днес. Също така искам да благодаря на Бог, защото без него нищо не може да се случва. Благодаря!